Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравият чин? А, Б, В, тире, запетая, забравих ги вече, амин. А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Къде е момчешката дързост? След мене защо не върви? Отминаха стъпките бързи и ехо не чувам, уви. Къде ли се водят войните за моите наивни мечти? Дали пък не са ми сърдити, че съм ги отрекал почти? А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Щом той ме повтаря, дали? Здравей, бабо! Здравейте! В един слънчев горещ ден на 27 август 1964 година се роди моят голям син Томи. Това бе голяма радост както за мен, така и за семейството. След раждането на 4 момичета в рода, момче, което да продължи името на фамилията, бе Томи. Той растеше обичан от всички и най-много от мен. След 3 години се роди Дари. Още една радост. Като малки деца, братята се обичаха много и тази обич продължава и днес. Томи не ми е създавал никакви неприятности в училище. Завършил с отличен успех. Приеха го в Цивилния инженерен институт и във военното училище, което той предпочете да продължи образованието си. Когато завърши, го назначиха в поделение близо до София. Макар и далече от нас, почти не се разделяхме и често се виждахме. През 1990 година семейството ни се увеличи с още един член, снаха ми Силвия. Тя стана като сестра за Дари и като дъщеря за мен и татко ѝ. От тази любов се роди нашия първороден внук Георги. За нас Жорко или вече архитект Георги Томов Бутров. Гордост за всички. Днес празнуваме 60-ти рожден ден на Томи. Аз, Дари, Вили, Ралица, Лора му казваме честит рожден ден и му пожелаваме от все сърце много, много здраве, щастие и радост. Още дълги години живот и здраве и заедно с Силвия да се радват на внуци и правнуци. Обичаме те, Томи!
Честит рожден ден, Чичо Томи, от всички нас! Честит рожден ден, да си жив и здрав, всичко най-добро ти пожелавам и за бъдеще, на всички около тебе, живи и здрави! Company, always on the run, a destiny, oh, it's the right. Тони, здравей! Сигурно отначало няма да ме познаеш. Разбрах, че наближава твой голям празник, рожден ден, и то юбилеен, за което желая на теб и твоите близки здраве и щастие. Помня ти като много скромен, точен и изпълнителен курсант, на когото можехме да разчитаме. Аз съм офицера Георги Костадинов Атанасов от 3-ти курсантски зенитно-ракетен дивизион. Честит празник и на здраве! Здравей, Тони! Вероятно няма да се сетиш кой съм. Аз съм Велико Великов, един от твоите командири във военното училище преди около 40 години. Честит празник, приятелю, честит юбилей! Желая ти здраве и дълголетие на теб, на твоите приятели, на твоето семейство, здраве и късмет. Пожелавам ти весел празник и на здраве! Oh, it's the rising sun. I was born, a shotgun in my hands, behind the gun, I'll make my final stand. Yeah, and that's why they call me Bad Company. Здравей, Томи! Честит рожден ден, честит юбилей! Твоето време е сега. Желая ти по-бързо пробуждане и ако още не си се събудил, ако си възвръщаш ситхето на самоподдържащото се здраве, жизненост, самоопределение и суверенитет с другите способности, които някога ми ги наричали естествени, да вървиш сега напред и нагоре по пътя на спиралата. Бъди все така чаровен, целеустремен, весел, щастлив и мечта, избъдвай всяка своя мечта. Весело изкарване на празник. Томи, честит юбилей! Радвам се, че 87-ма година от миналия век ти се включи в нашия строен боен ред. Голям късмет! От всичките 6 човека, които дойдохте, само ти и още двама успяхте да се включите в 88 година в екипа, който ходи на стрелби. Там твоят разчет вземал отлична оценка, с което ти заслужи доверието, което ти бяха гласували командирите. Радвам се, че през този твой период на службата няма нито един контузен, усъкътен или инвалиден войник, сержант или офицер. Радвам се, че успя да съхраниш в себе си голямата грижовност към подчинените и семейството с Силвия, което създадахте. Когато се появиха необходимост, веднага взе трабанче. Всички го помниме. И смятам, че когато се съберете,
може да разкажеш случката, която беше с нашата автоколона, когато ходихме до поделението с позивна Юмрук Чал. Живи и здрави и нови успехи в семейството и професията, която си избрал. Бъди все така трудолюбив и, както беше при нас, доказа, че няма стара техника. Има само добре поддържана, както я поддържаше ти. На здраве, Томи! Край. Здравей, Томи! Много се радвам, че имам възможност да те поздравя за твоя юбилей и да ти пожелая от сърце много здраве, много красиви моменти, да бъдеш много обичан от хората, които те обичат и да бъдеш много, много щастлив. Желая ти късмет. И синът ти е много красив, да знаеш. Томи, бъди здрав и щастлив. Обичаме те на здраве. Томи, честит рожден ден! Лично аз ти пожелавам изключително мили и незабравими моменти с близките, които те са около тебе. Много хубави спомени и много хубави преживявания. Тази възраст, този юбилей ни предразполага да бъдем по-мъдри и да ценим всяко нещо заобикалящо на нас същество, както и цялото семейство. Желая ти много, много здраве и на здраве! Здравей, Томи! Честит рожден ден от нас! Обичаме те! Поздрави от морето! Да си жив и здрав! Още най-малко 55-60 години! Обичаме те! Всичко хубаво за празника! И благодаря на Жорето, че ни дава шанс да влезнем в честитката. Братчет, добре дошъл в клуба на 60 годишните! Пожелания за много здраве, щастие и успехи от Англия. И дано се видим скоро. На здраве! Томи, честит рожден ден! От името на цялото семейство ти желаеме много здраве и дълги години щастие, семейно щастие и много да те радва сина. И всички роднини. Да. И да си жив и здрав, щастлив, да си засмян и много, много, много дълголетие. И много поздрави от Кипър. И поздрави от Слънчев Кипър. Приятно прекарване на рождения ден. Чао, чао, Чичо Томи. Здравейте! Радвам се, че съдбата ни направи роднини с Томи, защото той е изключително добър човек. Аз никога не съм го видяла да бъде сърдит или не съм го чула да вика, да повишава тон. Той е изключителен джентълмен. Винаги се обажда по телефона за всеки един повод. Винаги поднася цветя с усмивка. Мога само да му пожелая да бъде здрав и честит 60 годишен юбилей, Томи. Честит ти рожден ден, Томи. Познаваме се от 1990 година, когато дойде да поискаш ръката на моята любима сестра, която наистина много обичам. Дойде да поискаш ръката и от моите родители. Първоначално, да си призная, бях малко шокиран. Но не от теб, а от професията, която упражняваше тогава. Честно да си призная, бях се уволнил наскоро, не изпитвах добри чувства към професионалните военнослужащи. Впоследствие обаче разбрах, че избора на сестра ми е правилен, защото ти си честен, коректен, търпелив и голям кавалер. След време се появи единственият ми любим племенник. Аз ти станах кръстник
и съдбата ни свърза още по-силно. Пожелавам ти спокойствие, здраве и много сбъднати мечти. На здраве за теб и за всички, които обичаш. Още един път честит ти рожден ден! Честит рожден ден! Бъди благословен! Пожелаваме ти много здраве и от нас на здраве! Честит рожден ден, Чичи Тони, да си жив и здрав, да имаш много подаръци и да имаш много 10 000 подаръци! Честит юбилей, приятелю! Бъди здрав, много щастлив, обграден само с истински приятели. И не забравяй, ние не сме на 60, ние сме на 18, с поне 42 годишен стаж. Чичо Томи, честит рожден ден! Желая ти цялото здраве на света. Остани завинаги, приятелю, такъв какъвто си те познавам. Добър, принципен, незлоблив и прекрасен човек. На здраве! Томи, честит рожден ден, честит юбилей от нас, от Русе, всички много те обичаме. Много се радваме, че си в нашия род, така да се каже. Сега едно кратко интервю, блиц въпроси. Майка и татко искам да кажат кога за първи път са видели Томи и как са се запознали с него. С Томи се видяхме за пръв път, когато Силвия пътува с нас от Перник за София и той я чакаше с голям хубав букет. На гарата. На гарата в София. И колана. Колан не знам. И тогава ние се възхитихме от теб и да си жив и здрав и винаги те обичаме и ние. Майка да каже за колана. За колана правихме впечатление, че е едно скромно, възпитан, тежък човек, добре облечен, добре докаран, увижлив, усмихнат. Щастлива си, Силве. Да си живе и здрава, мила. Дълъг живот и голямо щастие. Очаква ви бъдеще. Този човек. Доста време. С този човек. С този човек. И щастие. Само щастие. Живи и здрави всички и до нови срещи. Много ви обичаме и много ни е хубаво, като се срещаме винаги.